Продължавам с Иван Христанов, депутат от Продължаваме промяната. Мандатът, макар и не официално, е вече във ваши ръце. Академик Денков днес проведе първият тур от разговорите. ГЕРБ и БСП напуснаха тези разговори, след като бяха разменени интересни реплики. Знаете ли, първо ми се иска да кажа защо предложихме академик Денков. Защото давате си сметка, че само часове след като някакси пък и изтече неговата номинация, мисля, че беше в BTV, започнаха троловете на ГЕРБ да насипват брутално срещу него. Истината е, че академик Денков е един от най-добрите учени в историята. Той е в топ 1%, ако не се лъжа, на академиците на света, не просто на живите академици, а на живите и мъртвите взети заедно. Той е изключителна личност. Хората, които го познават, осъзнават точно съдържанието на израза мека сила. Защото той е много мек, много дипломатичен, много човешки настроен индивид, но в същото време той умее да отстоява добри обществени позиции, което е правил с десетилетия. Обаче сега ще се разбере, защото сега ще се разбере. ГЕРБ и ДПС общо взето използваха днешната среща, за да повторят това, което винаги са казали. ДПС дори се заяде с Рашков, изборното законодателство, ГЕРБ върнаха топката до гражданството на Кирил Петков. Нищо ново. Знаете ли, трябва да стане ясно едно нещо. Това народно събрание много трудно може да излъчи кандидат за премиер, който да е по-добър от академик Денков. Не говорим само за личните му качества, абсолютно безупречен в професионалния и личния си живот. Ние говорим за това дали може да бъде излъчена фигура, която все пак да обедини необединимото. Защото ние сме наясно, че говорим за правителство на мълцинството. Това може ли една личност, нали? Дори да е Макрон или папа Франциск, да го направи? Може, ако има все пак желание. Ако желанието желание е в обратната посока, разбира се, пак казвам, правителство на мълцинството. Ако все пак политическите сили, които са от другата страна, говорим за ГЕРБ, ДПС, БСП, ясно е, че Възраждане никога няма да подкрепят каквото и да е правителство. Ако все пак желание има да бъдат видени проблемите на българите и да си дадат сметка тези политически сили, че е приоритетно сега да направим правителство, тогава ще намерят и сили да се съгласят, че той е добра фигура. Добре, ама ГЕРБ казваха, извинявайте, господин Христанов, ГЕРБ казваха абсолютно също. Ето, ние имаме 7 приоритета, които звучат страхотно, ние сме евроатлантици, подкрепете ни. Знаете ли, точно това е проблема. Ние не играем театър. Докато там през цялото време наблюдаваме театър. Окей, програма. Ние излъчихме програма, предложихме програма 10 дни след изборите, а не 2 месеца тупане на топката. Другото, личности. Ние излъчваме, отново казвам, безупречна, консенсусна, силна фигура. Тя така изглеждаше и Габровски. Как се обяснява? Габровски никога не е изглеждал така, моля ви. Буквално минути след като неговата кандидатура беше обявена, се наводни публичното пространство с неща, които за съжаление не изглеждаха приятни. Аз също цитирах Бърт, който разследващия сайт Бърт, който показваше топлата връзка, да я наречем така, с Тимаджи и техни фирми. Но само да, ако позволите в скоба, как си обяснявате тези шокиращи лица, които бяха след това номинирани за министри в правителството Габровски, проекто правителството? Можем да намерим само две обяснения. Първото обяснение, това са, спомняте ли си последния кабинет Борисов? Преди, това им предмисля, че четвъртия провал, в който те не могат да съставят кабинет. Но последния кабинет Борисов, аз си помня много добре, когато го обявиха, аз видях имената на предложените министри и си казах, това е кабинет на окончателните кражби. Тези хора искат да заличат България. Или в момента искаха да направят същото, или просто предложиха кабинет, който няма никакъв шанс да бъде подкрепен, защото е неприемлив за който и да е. Няма други обяснения. Очевидно, те не желаят да поемат отговорност.
Разбира се, ние желаем, ще го направим. Предложили сме фигура. Политиките са на място. Нека да ги обсъдим. Какво следва сега? Следва обсъждане на политиките. Пак казвам, много по-важно е да говорим за нещата. Знаете ли, какво е политики? Политики е проблемите на хората. Това, което направихте при... Това е модерната дума. Това, което направихте при обсъждането на точно програмата, която залегна в основата, да, на... Тоест, повтаряте модела. Каква е поуката обаче, която си извлякохте тогава от този модел? Събираме се, обсъждаме и след това вече излизат министри. Имате и така нататък. Предвид... Правителство Петков. Поуката, която излякохме, е, че с хора, които са готови да ни саботират, не можем да направим коалиция. Именно заради това, този път, както се вика, няма да настъпваме същата мотика два пъти, не искаме дори да говорим за коалиция. Но от друга страна ще си позволя да се върна и на политиките. Политиките са проблемите на хората. Ако излезете сега на улицата и питате какво искат, защото ние го правим постоянно, какво искат хората? Те искат най-накрая постоянно действащо правителство. Ние можем да го предложим, на малцинството ще гравитира около неща, около които всички сме се обединили, ГЕРБ и ДПС и Български възход, ако щете и Възраждане, ние трябва да намерим тези общи пресечни точки. Добре, защото, намирате само, ги пресечните. Позволете ми само да довърша. Много интересно, в зала, когато обсъждаме тези неща, изведнъж се оказва, че има проблеми, които всички сме готови да подкрепим. И пенсиите оказва, че няма леви и десни. Оказва се, че когато става въпрос за това социално неравенство, което се е формирало вече 30 години, всички са готови да изразят подкрепа. Нека да избутаме настрани разделителните линии, нека да говорим за общите и около тях да направим правителство, защото иначе ще ни тласнат към избори. Не виждам друг изход. Тоест, обявявате политиките, получавате подкрепа и тогава предлагате, се насочваме към състава на кабинета. Точно така. И тогава този състав ще бъде предложен, ще бъде гласуван. Ще бъде гласуван в зала, да. Как кой е съгласен, с освен Демократична България, с този подход? Знаете ли, там изглежда като че ли тези старите партии, едната вече на 33 години стана. Другата е на 32, ако не се лъжа. Говорете си имена. БСП, ДПС, ГЕРБ, някак си като че ли не успяват да видят важността на момент, да надмогнат това чисто политическо его и дребнаво интриганство и да кажат, добре, тези хора искат да борят корупцията. Ще стиснем зъби. Явно няколко души трябва да влязат в створ. Но нека да поставим интересите на хората. Какво говорите, няколко души трябва да влязат в затвор? Нали виждате кръстосването на Саби между Рашков и Гешев по отношение на Хемус? За съжаление, там е неизбежно. Има един човек, който може да влезе в затвора и заради него е, за Борисов говоря. Това е големия проблем. Вие казвате няколко души. То никога може, не е имало... Може би ще са повече хора, но... И как тогава ще ви трябва подкрепят, да си... за да вкарате някого в затвора или да влезе някой в затвора? Знаете ли, ние нямаме избор. ГЕРБ трябва да разбере, че и те вече нямат избор. Те загубиха 1 милион господаватели за времето си на управление. И те управляваха без силна опозиция, без кризи. Едно много гладко управление. Загубиха 1 милион господаватели. Няма значение колко това за Борисов. Трябва да загубя? Господин Христанов, това за Борисов няма никакво значение. Когато казвате ГЕРБ, няма ГЕРБ без Борисов. Вие го знаете по-добре от мен. Тогава нека да стане ясно едно нещо. Че ГЕРБ са готови да заложат интересите на цяла България и на всички българи в България и чужбина, срещу това да си опазят лидера. Когато това стане ясно, наистина и нека да го подчертаем, тогава наистина се изяснява каква е тяхната позиция. Тя е най-национална отговорна позиция, тя е позиция, която е партия, прикриваща безобразията на своя лидер. Което не е особена новина. Тъй като нещата явно в някаква каква степен отиват към избори според вас, всичко зависи, пак казвам, от подкрепата им. Ако ние съставим правителство, най-вероятно ще имаме правителство до към края на другата година. Ако те видят заплахата в нас като
жизнезастрашаваща, изобщо интегритета на тяхната партия и техните партии, най-вероятно ще ни тласнат към поредните. И тогава стигаме до тази, това, което казах в началото, за тази голяма опасност за демокрацията, хартиената коалиция, връщането на хартиената бюлетина. Те може би точно това искат. Пачките и чекмеджетата. Може би обаче е важно да подчертаем, когато говорим за хартиената коалиция, хартиената бюлетина, защото се насажда в публичното пространство, че вкарваме и хартиена бюлетина. Това не е вярно. Машинното гласуване бива саботирано напълно и обезличено. Има само хартиена бюлетина и на всичко отгоре последното писмо от БНБ каза, че те нямат готовност за абсолютно нищо свързано с сегашния кодекс. Така че ние говорим не за допълване с хартиена бюлетина, а за елиминиране на машинното връщане. Да, само на хартиена е и пълната, и пълното завръщане на измами. Скъпи принтери, тоест, това е целта на ГЕРБ и ДПС, връщането на измамите. Интересен въпрос е защо Корнелия Нинова се качва на този влак. Има един отговор, който дава Явор Божанков, но... Вижте, отговорът е много интересен. Помните ли колко гласа има 2005 година БСП? 1 млн. 230-240 хиляди. На последните избори те има 233 хиляди гласа. Може би там трябва да търсим отговора на тази внезапна, този внезапен обрат в тяхното мислене и желание неистово да се върнем към хартията. А къде е Радев в цялата история? Защото мнозина казват, че той е върнал много бързо с вето избирателния кодекс, за да може да бъде прегласуван. Изобщо каква роля играе? Радев, освен че ви напада вас и Демократична България. Ветото е частично. Ние го внесохме веднага в комисия. За съжаление, старите варианти, старите редакции, редакциите на ГЕРБ, скрити зад БСП, това е много важно да кажем, БСП внесоха всичко, но те мълчаливо гласуваха всички порочни поправки на ГЕРБ и на ДПС. Така че много странно как БСП изведнъж станаха това смокиново листо, което да започне да прикрива ГЕРБ. Но с 12 на 11 гласа те се връщат, разбира се, отиват в зала. Ролята на Радев, може би наистина прибързано връщане на кодекса, е изключително притеснителна и тя ни притеснява все повече и повече. Искам да ви припомня неговите думи за кохортата му. Също другите му думи, да не пипаме неговите министри. Той забравя напълно Конституцията. По Конституция няма мои министри и твои министри. Държавата е парламентарна република. И всъщност ние започваме да забелязваме как на Радев все повече и повече тази конституционна рамка, която е на президентската институция, му отеснява и той все повече и повече се разпростира извън нея. Ако щете с този безумен коментар за шарлатаните, за пръв път президент се позволява да говори така за втората политическа сила. Дори когато той оттегли доверието си от ГЕРБ, не си позволяваше и този краен език. А в момента ние го виждаме. Така че очевидно тук се готви за някаква, може би, президентска република, което би било изключително притеснително, особено в контекста на изгряващата звезда на една доста странна партия, крайна партия като Възраждане.